Здравейте! Днес ще направим свински карета с плънка и пюре от морков и целина. За каретата са ни нужни 900 грама свинска контра, 2 глави лук нарязани на финно, една кисела краставичка, ще овкусим с черен пипер, мащерка, кимион, вино, малко селев сос и масло. Пюрето ще направим от целина и моркови. Ще сложим също масло и малко сметана. Ще започнем с плънката и с пюрето. Сложила съм да завре вода, тъй като не искаме да правим бульон, а искаме да запазим вкуса на продуктите. Ги слагаме във вряща вода. Нарязваме ги на по-едричко. Слагаме вълги във водата да се сварят. Това, което слагаме първоначално, е единствено малко сол. Така. Зеленчуците ги оставяме да се сипрат. Казахме, имаме нарязания на финно лук. Малко мазнина. Ще се погрижим плънката, зеленчуците на плънката да бъдат омекнали много добре, тъй като след това заедно с самото месо няма да бъдат готвени дълго. Контрата е месо, което се готви бързо. То не търпи дълго готвене, защото с дългото готвене става твърдо. Ще подготвим месото, като първо трябва да го почистим. Обикновено, когато купим контра от магазина, тя е покрита с тези ципи, допълнителни мазнини. По принцип, след като се сготви месото, тези ципи са неприятни за ядене. Не само като вкус, а въобще като усещане. Ето, правим си така едно с бръхчето на ножчето, едно малко остро ножче, може и по-голямо, с каквото разполагане. Има специални ножове, които са направени за филетиране. Те са с тънко острие и са по-еластични. Така, ето имаме почистено месото. Тук ще почистим още малко. И ще го срежем на приблизително 2 см и половина дебелина. Опитвам се от месото да направя един джоб, като същевременно да не го разрежа изцяло. Лукът вече започва да става прозрачен. Така че ще сложа малко сол. Ще сложа около 50 мл. Вино.
черния пипер и кимиона. След като виното изгри, слагам краставичките и чесъна. Малко масло, което ще обогати вкуса на месото. Нещо много важно, което допринася, това е мащерката. Прясна или сушена, с каквато разполагате. Но тя е същественото във вкуса. Лукът вече е готов. Умекнал е изцяло. Маслото е карамелизирано, ароматите са страхотни, мащерка. Маслото си е пуснало ябковата миризна. Ще сложа съвсем малко соев сос. Внимайте да не прекалите, защото особено ако използвате тъмен соев сос, той е много силен. Плънката за свинските ми карета е стенала. Имам 5 карета, така че си разделям плънката на 5. Време е да ги довършим. Ето така. Не мисля, че е необходимо, но за всеки случай ще ги прищипим лекичко с по една клечка за зъби. Ще вкусим с малко пипер, кимион и сол. В тиган ще сложа съвсем малко мазнина. И изчакваме хубаво да се нагрее. Дори и тиганът ви да не е с тефлоново или някакво незалепващо покритие, ако го нагреете достатъчно, няма да залепнат. Буквално по две минути от всяка страна, само да се запечатат. Ще поръса с малко кашкавал всяко от каренцата ни. Във фурната буквално само да се разтопи кашкавалът. Пасираме зеленчуците. Овкусяваме с пипер. Индийско оривче. Сложили сме маслото и около 100 мл. Готварска сметана. Заклепваме го и оставяме да си чака реда за сервиране. Каренцата ми са готови. Изваждам ги от съда, в който съм ги пекла. Естествено, махаме клечките, с които ги бяхме заболи. И гарнираме с повенцето.